И здравейте, офа! Да, добре. Защо точно сега? Така започваме клипа и започва да влизаш. Добре, давай. Добре, аз съм... това ми е първия клип за зрителите на Дани Алвес, да знаят канал ми е Алекс Ницова, така ще намерите, може би в неговото описание, все така, каквото и да, може и да не го сложа в описанието. Да знаете, че това всичкото, където сме, това грозно нещо, го направи ето този пич тук. Не знаем кой е това, убиваше ни преди малко, сигурно сега стои АФК и понеже не искаме да имаме работа с него, ще избягаме фада. Да. Ще избягаме фада, сякаш ще се спасим. Добре. Ето, добре. Еле, фада. И да, аз съм Дани Алвес, лайк и subscribe и абонирайте се. Хора, добре. Нищо. Нищо. На мен ми бъгна. О. Ако изляза, ти ще изляза. Какво? Ти фада ли си? Да. Аз съм фада. Къде си? Ето ме. Оп. И на къде ще ходим? И изчакайте, за малко ще паузирам клипа. Защо? Добре, паузираме клипа, с малко ще продължим. Старт. И сега аз казвам. Здравейте! Продължаваме и ще търсиме. Какво ще търсим? Крепост. Крепост, мобове. Не би зомби прасетата. Чули? Защо? Не ги би. Ще те покой. Чувам газ. Аре да го убием. Чух газ, чакай. Аз искам да го убия. Добре, ама искам да го намерим. Аз искам да го убия. Да строшим малко блокче, ще искам кварц. И защо? Талисман? Строя къща хубава. От кварц. Да. О, зомби прасе, ще го застрелям. Не. Ужасен си. Ама, то нищо няма ми направи. Тръпни се. Не. Какво? Той ме гаси меча. Знаеш ли ти на карт ли сложи? Да. О. Аз съм с тази броня и той за 2-3 удара ми свали повече от половината живот. Хакера май си отиде. Чакай, какво? Май е убит от зомби. Добре. Да не се появи пак. Да си прокопаем път. Добре, това значи ти да копаеш, а аз да си мина. Има ли зомби прасета? Не търсим крепост, там има много мобове. Да, но щом казваш. Чакай, това май е лава. О, крепост! Айде да скачаме! Чакай, аз не виждам до край. А ти виждаш ли? Има крепост, има и газ. Да, има и лава май. Добре, мисля, че ще трябва да копаем. Този звук май го видя. Не го видя. Този звук май беше лъж. Да. Ако не ни вижда... Оцелиха ли те? Да! Не знам какво става. Падна ли? В лава съм. Долу ли си? Виждам гъста! Гъста! И аз го виждам! Бягай! Не мога. Не бе, ти клякаш. Умра. Не, няма да... Умирам. Не. Зомби! Добре, да знаете, че ние сме си сложили Keep Inventory, просто да не се чудите, ако... Да. Просто знаехме, че това няма да е лесно. Слайм блок, искам да го бия. О, това е магма куб, бе. Какво? Забравих, че стават на много. Къде ще чакай ме, не знам. Знам. Ама чакай там, където и да си. Да, помня. Само, че... Аз искам да убия гаста. Не, подпали се. Ако не те вижда, няма проблем. Има 2 гаста. Не, направи укрепление. Аз ще умра. Аз умрях! На мен ми бъдва страшно. Не, вече се оправи. Аз умрях. Да го сложа ли на малко по-лесничко? Да. Добре. Не знаеш какво зомби видях. С броня? Да, с силна броня. Аз го убих. Ти го биде, аз го видях. Добре, слагам го на нормал.
Какво? Къде съм? Хора, виждате какво е това? Какво е това? Я погледни надолу. Там имаше трева долу. Трева. Хора, какво е това? Кажете. Това беше много странно. Вау. Не, чувам се още, че... Не, падам. Да. Я. Аз те чакам. Се пазя, укрепил съм се. Ако гастанете, аз имам книга за оцеляване. Гъста. Абе, как се казва? Просто газ. Гад. Газ казах. Казах газ. О, добре. Този път съм добре. Не на къде тръгнахме всъщност. Да донеса ли книгата за оцеляване в Майнкрафт да видя слабостите на гъста? Не. Ще ги открием. Надявам се. Дани, виждаш ли? Да, виждаш ми. Защо нямаш броня? Имам? Нямаш. Не знам. Без броня ще съм. Айде. Да ти дам ли малко панталонки? Имаш? Ела тук, да. Не знам, що не ми се запази. Малко стълни, но са силни. Сега е. Хайде. Чакай. Имаш ли разни мечове? Всичко си ми се запазва освен бронята. Хайде. Защото сигурно не ми е в инвентара и за това. Аз имам ли броня? Да. Ето ми ги броните. Добре. Аз тук умрях. Изчакай, тук ще построя едно укрепление. Ама защо гъста е толкова силна? Не знам, аз дори не видях откъде ме стреляш. Аз видях, ама твърде е силна за една гад. Добре, аз ще хвърля някои глупости като... Ама не всичките брони са ми тук. Знаеш какво? Все тая, добре. Чакай. Ето ми го наградника. Чувам я. Чувам тази гад. Вече каза ми гад. Да. Покар да убим. Добре, чакай. Не знае, че може да щупи дървото. То може Ако не ни вижда... И то гъста не е там, а тя е ето тук. Тук не е. Чух, че стреля с нещо. Това не иска да се... Огня не иска да се загазва, виж. Трябва да се изминаха си вече. Да. Аз тук направих поне някаква такава стаечка, да не ни убие. Къде? Просто виж ми името ми следва. Ти не ми го виждаш. Добре, ето, виждаш ли ми името сега? Да. Айде, там ще видиш такова. Да. Внимавай тук, да не падне. Аз те пазя. Тук виждам някакъв път. Тук виждам, че може да скочим, но... Той няма нищо. Ние ще умрем ли, ако скочим? Да. Това е прекалено високо, трябва да си потоне хакер, за да... Не идвай на същото блокче, където съм аз, чули, на едно блокче винаги зад мен. Добре. Тук вече може да скочим, нали? Ще умрем. Не, няма да скачи. Добре. Тук може да не влезе. Добре. Опа. Искаш ли да го бутна? Кое? Бягай! Зад теб! Зад теб! Виждаш ли го? Да. Аз ще го застрелям. Чакай. Ела в укреплението, бе, Дани, бе. Аре, бе! Дани, укрепление! Умри! Оцелихме топка. Това, което лети. Той не иска да умира.
И аз идвам. Аре. Значи, убий го, не ми се занимава. Уха. Малко живот. Не, аз какво? Не. Не. Добре, ще спра клипа на пауза, докато стигна до Даня. Да, и аз също. И продължаваме, тя ме уби без да иска. Нали? Да, но изчакай, ето ти това. Мгм. Чакам. Добре, де. Ами, аз това взех. Наградника ми, не го ли взе? Ето го, ти го държиш. Така. Ай. Добре, ще само да вземем ето. Аз убих онзи гаст, да ви кажа. Само да ви кажа. Май не снимах тогава, да. Да, тогава не И мисля, че ще стигнем до крепостта и там ще ни... Не! Нищо не виждам. Чакай, на ръба ли съм? Да. Ще стигнем до крепостта и ще свършваме там клеточето. Нали? И ще започнем ново. Аз май ще умра! Добре. Имаш късмет. И сега трябва да изчакаш малко живота ти да се... Да, знам. Яш малко храна. Чу, гаст! Още една! Чакай. Тихо. Се чу. Добре, давай, копай. Ей. Чули? Не, просто има малко живот. Просто чакам да ми се зареди. Добре, готова ли си? Да. Айде. Къде си? Не! Аз го записах! Добре, тогава свършваме клипа. Не ми се занимава отново в другия клип, ще си взема. Чао.